Не е вярно, че българите цял живот чакат да им се случи нещо хубаво. В България има хора, които са взели бъдещето си в свои ръце. Хора, за които късмет е работа до късно. Хора, които не говорят, а действат. Които искат да работят за себе си, а не за заплата. Хора, които имат идеи и не се страхуват да застанат за тях. Тези хора имат план, а ние в Банка ДСК имаме средства. Кредити за малки и среден бизнес. Защото вярваме в хората, които вярват в себе си. Банка ДСК. 60 години. Доверието е взаимно.